Свобода или смърт? Истински мъж. Не ме житурка. Баце, ако си го е заслужила, като трябва и на жена ще извъртим един тупаник, сеш се. Да си знае местото. Под мъжа, бе. Дела трябват, не думи. Не съм пил, бе, човек. Друсел. Приказки ти, не извинявай, нали, че така, но добре ли си? Виж, тихо. Уморен си и бъркаш. Айде малко да си починеш. Така. Един уикенд си направи гъдел. С добро да ме помниш. Ние сме християнска държава. Татуирал съм си Исус на бедрото и разпятието на гърдичките. Горе всички чаши! Но гледаш те продила. Всяка година съм на шипка. Годишна данъчна декларация? Ай сега приказки. Няма, аз съм скромно момче. Не, няма какво да декларирам. Аз и на минималната заплата се осигурявам. Мъка. Аре бе, батка. Кога ще те черпим за новата С-класа? Па много ясно. И с телк си я взех. Инвалидната зона е наша, брат. Не, от българската природа по-красива няма. Кому гледаш, бе? Ще си хвърлям каквото си искам, къде си поискам, бе. Ако искам, ще направя камара от букуци в задния ти двор и ще те накарам да я катериш и да я следваш всеки ден, за да излезеш от вас, бе. Не му гледа, бе. Много уважавам всички наши традиции и обичаи. Свързани, съедини и пиени. Айде! Welcome to Bulgaria! Аре, пак ще трябва да ви отварям очите. Здравейте. Съжалявам, не знам колко пъти трябва да ви го обяснявам, но България е над всичко. Историята го доказва. Четете и се образовайте. Българи, юнаци! Българи, юнаци! От българите по-големи нема, бе! Великани! Да бе, ми турка! Бе, нема, мърша! Мамица за ти! Слиза ми те пребума, бе, пукът си майка с дете! Точка по въпроса. Не му гледа, бе! Welcome to Bulgaria!